Как върви? Аз се разгрявам. Подготовката. Ами, има си своите хубави и лоши моменти. Тук има болешки, контузии. Ама има и максове, така че бих казал доволно. Има някакъв за щангата. На колко ще откриваш, знаеш ли сега? Нямам никой не. Една седмица дигам много добре, друга седмица дигам нормално, така че ще видим, може да има изненади. Важното е седмицата на състезанието да дигаш добре. Със сигурност ще откривам много килограми, може би, които не съм правил. Значи новата изненада. Новата ще е най-голямата изненада за мен. Радо, когато ти правят специални поздрави. Радо му дължи да бъде една печка. Финал е максимално. За петък вечер. Трябва да правим багаж, че търсам на сватба. Музиката е като за сватба, между другото. Какво трябва да правите днеска? Днеска, в принцип, максимално, ама аз най-вероятно ще пропусна, защото поведенека получих някакви кромпи на гърба. И нещо цяла седмица се влушава. И ще има, да. Ще ползваш ли тактиката с колата? Тактиката с личните килограми? Ами, този път малко по-различен начин ще пътувам. Защото предполагам ще имам по-малко време между кантара и състезанието. Няма да е толкова красиво, малко и повече сила да имам. Как върви подготовката на състезателя? Съвсем нормално. Готови сме, да е повече интересна истината. Говори на нашата подготовка с момичета особено е повече за държавното първенство, тъй като имаме шанс да станем отборни шампиони на държавното първенство, но това състезание при вас във Витоша е много хубаво и не е добре дошло, защото ще не е като контролно. Още един подиум пред това. Контролно, което да ни покаже на какво ниво сме и къде отиваме. С кои момичета ще участвате? Всички те, които ще участват при вас. На състезанието, така че. Ти на състезанията винаги правиш рекорди. Да, и сега това има твърде много очаквания към мене, което започва да ме притеснява. На времето още като започнах като сеньор да работя, първото нещо, което бях казал, че състезателите ми може да не дигат много, но трябва да дигат красиво. Не трябва да дигат правилно и така че за мен това винаги е било основния стремеж. Тели още маличко избърза малко тук. Още малко краката избърза малко. Това, което аз почнах през 2012-та, вие го продължавате и го надграждате и го развивате, което за мен е много добре, защото аз много се радвам. Трябва да има такива неща и трябва да има такива аматьорски, такива любителски състезания. Тия хора, които така или иначе покрай кросфита работят и искат да се развиват и да вървят нагоре и да правят някакви неща, трябва да имат някакви изяви и това е наистина много хубаво, нещо много. Страхотна инициатива. Айде, Тери! Айде, Тери! Можеш от тебе, зависяй! Стегни се, бе! Нали знаеш? Знам, да. Какво правя сега? Що? 45-та най-девица и край, айде! Теди, това рекорд ли беше? Да. Колко? Браво! Много се радвам. Има ли вълнение за състезанието? Ами да, а и на нас не се събират. Витоша състезанието е първото месеце, това имаме държавно лично отборно и следва състезанието на Славия. И това още взето през две седмици. Е, да, така,
Витоша ще бъде един вид контролно за държавното. Точно това каза Здрав, което е супер. Да, да. Так му малко повече опит. Опит е, да, супер. Браво, бе! Отляка ще справя с само пани и стижи. Фабрика за мрамор и гранит. Полки в мрамор. Специално за клиент. Браво, Теди. Теди, вие сте най-сериозният женски отбор в Славия, между другото, знаеш? Да. Мисля, че сте 5 или 6 момичета? Нещо такова, да. Имате сериозен шанс за отборното. Имаме сериозно женски присъствие, да, Girl Power сме тук. Жените ги умножаваме по коефициент, т.е. може да сте конкурентни. Да, слушах подкаста и ми е супер. Ванка, преизвиквам те, Ванката Миле. Преизвиквам те 1:1 килограми до бой да видим кой ще направи по-късно състезанието. Ние сме в една група, така че сега ще имаш шанса да ме биеш.